Кирил Ненов в ляво. Рекордьора и шампион за 2013 Кирил Ненов, Volkswagen Lupo. Автомобили подготвени от Infiniti Touring. Нещо става тук. В крайна сметка, каквото и да става, Кирил Ненов продължава на финала. Може би в отбора Infiniti Touring са решили да не пият колите и да пазят техниката. Финалист е Кирил Ненов.